До кога да чакам Моника? Идвам спокойно. Обаче ми е много притеснено, Николета. Чуда се, какво ли ще правиш цяла ваканция без мен? Моника, това ще ми бъде най-уникалната ваканция без теб. Няма да те виждам. Сигурна ли си? Да, убедена съм. Дали да не ти дам една снимка? Убеда ли си? Добре, дай да си направим една снимка. Айде да е едно селфи. Какъв ти е телефон, я да видя. Скрива ли пъпки? Да, разбира се. Защото аз без обработка съм грозна. Добре. Извинявай, само ще трябва да... Здравейте, аз съм Моника, вие гледате последния брой на папатаци за този дигитален сезон. Ето какво няма да видите днес. Това трябва ще го кажа аз. Не е вярно. Това си е моя реплика. Днес в епизода няма да видите руска мечка отвръща на английска псовня. Нито гонене на мравки с крясъци. Нито точен изстрел в камерата. Вместо това ще ви покажем черна котка, бяла вана. Циркова парзалка в домашни условия. И авангарден начин за бягство от паяка на пътна полиция. Останете с нас, за да видите новата ни рубрика «Изгубени в превода». Да ти го Между другото, миличка, вярно ли е това за афроамериканците, че са много... Защо искаш да знаеш? Само да се дразниш ли? Вярно значи... е. Значи те наистина са много музикални. Е, ти какво имаше предвид? Оф, давай. Оф. Уважаеми зрители, следва новата ни рубрика «Изгубени в превода». Защо сме я кръстили така, ще чуете сами. Добре дошли в «Изгубени в превода». Представи се, момче. Аз съм Адран. Работе пиза-пиза. Да. Раздан съм в Пакистан. Да. Работе Канада. Живея в Канада. Живея в Канада. А така. А така. А какво става? Какво става, м***а? Бия, бия. Бешон, лира гетрем, чолу чочук себе си. На този не му разбирам. Чичо, може ли на български? Чок пара на джамс. Аз съм едновременно шоумен. Артистик, комик, момик, всички артистични програми знат съм в България. Търсят таланти, Слави Трифонов. Добре, можеш ли да покажеш нещо? Проблеми няма да имаш. Други езици някакви? Всеки с дилбилион, баба. Романеско, чалушевско, бум бум капут. Е, пакистанеца, можеш ли да го надговориш? Чуй. Какво става, м***а? Бия, бия. Сега, чули сега какво става? Дай още. Гръцки? Гръцки, чо казва? Пандро мени кюрги гера се с паракалю. Касена му певто, касена му гремо. Еля, еля са паракалю, има да си подгя. А нещо така по-изискано? Френски, аджива. Парлома франце, уиму си Жосе пасе травай, вейт, а хампи травай, хампи. Хампи ли? Ес Македония. Югославски ми, варме, о како се брато живиш помало за всеки ден да се намери при Булгуру радио и Българ, скопи, знаш от сути, кой са бълба, не ли дружи на Макарем, Тервезовски? Я ще ме ху... Абе, вие само мръсоти и говорите. Майсторе, я кажи нещо умно. Няма пари, няма водка, няма мастик, мастика, няма пи***а, на ти го на пи***кам, че на гес. Какво? Не те е срам! Е, край за този сезон. За жало се разделяме до есента. Миличка, само ти съжаляваш, защото хората ще те забравят със сигурност през почивката. Миличката тя. Е, това беше всичко от мен и папатаци. Ще се върна през септември като поправителен по математика за Николета. Оф, направо не мога да повярвам. Чао, чао! Да се обадиш! Чао! Най-после я разкарах. Сега да продължим.